Не издържам повече. Това даскал е ад. Кога си ходим? Не остана, Биляно, не остана. Още няколко месеца и приключи това скапано даскало. Трудното приключва. После пей живот. Абе да бе. Ти решил ли си всъщност какво ще правиш с 12 клас? Ами, човек, смисъл такъв, мислила съм. И какво измисли? Ами, решила съм да ходя да живея в Англия. Тук нищо не става. Навънка хората са съвсем различни. Не като тук. Всичко е уредено. Хората не са простаци. Няма буклуци по улицата. Това сега листото, където го гледаш, това листо сега в Англия няма да го има. Заплащането също е на ниво. Смисъл такъв. Много хубаво си решила. Ти всъщност била ли си там? Не, човек, ама аз знам, че е така. То всъщност на тебе английски не ти е толкова добър. Ама ако някой толкова назор, да вземе да научи български. Нали? А ти, какво си решила да правиш след 12 клас? Ами аз съм решила всъщност да запиша да уча. Така ли, ма?